Приветствам ви отново в студиото ни, скъпи зрители. Тази вечер ще се посветим на темата за експерименталните вируси-убийци. Учени имат намерение да подновят опитите с високоопасни варианти на вируса на птичия грип, които са били прекратени преди една година. При тези оспорвани експерименти учените са комбинирали в една лаборатория в Erasmus Medical Center в Роттердам частично генотипа на вируса на свински грип с генетичен материал от вируса на птичи грип. По този начин са развъдили един високоопасен носител. Учените са използвали за целта малки порчета. Тези са били заразявани толкова често с вируса, докато носителят е станал в състояние по въздушен път сам да заразява здравите порчета, които са се намирали в съседните клетки. По мнение на експерти, този вирус е в състояние да предизвика епидемия с милиони смъртни случаи. Поради оправданият страх, че този носител може да попадне в грешните ръце и в последствие може да възникне биотероризъм, е бил замразен този експеримент за една година. Един от най-известните имунобиолози, Антони Фаучи, изявява позицията си както следва. Значението на последствията от тази тема е била преувеличена по това време. Паузата е помогнала само да се успокоят нещата. Скъпи зрители, успокояват ли ни в действителност такива изказвания или още повече в нас напира въпроса? Кои са действителните мотиви, които се крият за всичко това? При положение, че първо се развъждат абсолютни вируси-убийци, за да може в последствие човечеството да бъде вакцинирано с скъпи ваксини за собствената си защита. Това е от нас за тази вечер. Бъдете здрави!